2. Тъндърмен срещу Тъндърмен. По Никелодиан. Просто ми се случи. Ти си опасното хлапе! Брат ми е опасното хлапе! Те надуеш балонче? Направо ще ти падне шапка. Вече не си ми помощник. Ти си герой. Опасното хлапе е готово да посрещне съдбата си. Лицето на Джаспър е готово за мустаци. Опасният Хенри. Филмът. Този февруари опасността се нуждае от герои. Скоро по Никелодиан. Те са шумни на сушата. Те са шумни по море. Те са шумни навсякъде. В новите епизоди обиколете Европа със семейство Шумникови и се потопете във всички светлини, звуци и аромати. Нови епизоди на Къщата на Шумникови следващата седмица от понеделник до петък от 18 часа по Никелодиан. А сега рекламна пауза по Никелодиан. Започни деня подобаващо. Ела от понеделник в Lidl и вземи 4 в 1 машинка за подстригване за 18,99. Лампа от солен кристал за 24,99. И ароматизиращ дифузър за 29,99. Сканирай и спестявай над 100 лева всеки месец с Lidl+. Мамо, хайде да играем на принцеси. Не мога, маме, много ме боли главичката. Сега ще те цункам и ще ти мине веднага. Имаш главобол? Веднага Парабол. Парабол Макс облегчава главоболие, зъбобол и други болки. С течен ибупрофен в капсула, Парабол Макс облегчава 2 пъти по-бързо и действа до 8 часа, без отсветители. Болка Парабол Макс. Съдържа ибупрофен. Лекарство без рецепта за лица над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Say the word and I'll lift you up. I am incredible, Incredible. Премести следващата ми среща за утре на обяд и информирай Джин. Таблетки за хрема. Да, Цинапсин. Перфектни са. Като теб. Цинапсин. Таблетките за хрема и запушен нос. Цинапсин действа. Ти дишаш. Хомеопатично лекарство за възрастни и деца над 2 години. Преди употреба прочетете листовката. Хей, виж! Кухненска ролка Емека Джамбо е голяма колкото цели 4 стандартни ролки. Тя е с 3 дебели плътни пласта, за да попива много. Разумен избор за твоето семейство. Емека. Изгодна, здрава мека. Да, това е бандата на Стинка и Грип. За щастие бързо се справих с тях. Но как? С Алифлозин. Алифлозин се справя с симптомите на настинка и грип. Висока температура, хрема, главоболие и възпалено гърло. Нападне ли настинка и грип, защити се с Алифлозин. Алифлозин сашета. Комбиниран лекарствен продукт с парацетамол. При възрастни юноши над 15 години. Преди употреба прочетете листовката. Без рецепта. Справям ли се добре като родител? Прекарвам ли достатъчно време с любимите ми хора? В търсене на баланса, често се питаме кое е най-доброто за тях. Природата, чиста и неподправена. На нея можеш да вярваш безрезервно. Девин Изворна идва с чистотата на природата, потвърдена от пчелите. Девин Изворна. Вярвай на природата. Отново подут кореми болка, газове, диария, запек. Може би страдате от синдром на раздразненото черво. Вземете Допелхерц и Ритаколин. Естествени съставки, zeolит и лечебна ружа. Бързо и ефективно действие с Допелхерц и Ритаколин. Облегчете всички симптоми. При раздразнени черва, моят избор е Иритаколин от Допелхерц. Кик. Спести повече, отколкото очакваш. Ела и открий супер предложенията ни. Облекло, аксесуари, бельо, декорация, домакинство и още с до 70% отстъпка. Във всички наши магазини ще откриеш още повече изгодни предложения. Кик. Повече, отколкото очакваш. Имам тежести болки в корема и това нередовно хранене... Коремът ми е подут и ме мъчат газове. А като си хапна това, което ми е вкусно... Аз пък постоянно имам или запек, или диария. Какво да правя?
За всички тези оплаквания има Стомахон. Стомахон ми носи бързо облегчение на всички болезнени симптоми. Увери се и ти. Върни си стомашно-чревния комфорт с Стомахон от Натурфарма. За пушен нос Назик бързо облегчава и отпушва, а за наранената носна лигавица е нашият специален плюс. Заздравяващото действие на Декспантенол. Назик отпушва носа плюс заздравява носната лигавица. Лекарствени продукти без лекарско предписание. Назик за възрастни деца на 6 години. Назик Kids за деца на 2 години. Преди употреба прочетете листовката. От Фионикс Фарма ние доставяме здраве. Нещо конкретно? Трахизан. Бързо облегчава болката в гърлото и улеснява преглъщането. Нещо конкретно за гърло. Трахизан. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни и деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Kaufland, звездата е цената. Тази седмица вземи килограм свинско каре без кост за 8,49 с Kaufland карт. Лимони за 1,99. Луканка орехите за 29,99. И 15 броя яйца размер М за 4,99. Kaufland. Хубава седмица. Температура, хрема, болки в гърлото. Остилококцинум. За всички от 1 до 101. Преди употреба прочетете листовката. Хомеопатичен лекарствен продукт. Това беше рекламната пауза по Nickelodeon. Макс, готови ли сме